Доктор Бардаров е сред основателите на Spectro Group и редовен участник в национални и международни професионални форуми, където споделя своя практически опит. Той е и международен тренер на Alma Lasers и Teoxan Academy. Днес той ще ни представи темата новото лице на регенерацията, мускулна стимулация, микронидлинг и екзозоми. Една изключително актуална посока в съвременната естетична практика. Моля, посрещнете доктор Емил Бардаров. Много благодаря за поканата, за да бъда част от това събитие. Надявам се това, което ще споделя, като нови технологии, нови комбинации, да бъдат наистина от полза във вашата практика, да бъдат от полза във вашата практика, тъй като тенденциите, които се развиват в естетичната медицина, се променят доста динамично. Променят се доста динамично и съответно ние трябва да можем да отговорим на тези нови тенденции. Сега ще ви покажа само някои от тези неща, които сега са модерни и ще се налагат следващите години. Първо имаме един така наречен растеж на пазара на естетичните процедури изобщо, но той е съчетан и се дължи на това, че има много иновации. Виждате колко науката, технологиите се развиват с главоломно темпо. Ние даже не можем да хванеме съвсем всички новости, които се случват по света. Другото, което е добре и за вас, че все по-модерни са минимално инвазивните и нехирургични процедури. Тоест хората искат да правят неща, които са сравнително безопасни за тях, не им нарушават ежедневието, но в същото време дават ефект. Другото, което е да имаме персонализиран подход и съответно да имаме така наречената регенерация и биостимулация. Тъй като, знаете на времето какво беше, нали? Всичките еднакви, като все едно са направени от кълъп. Сега в момента, това, което се гледа, хората да си запазят индивидуалността, да знаят, че ти си да сте различни, но също време да изглеждате добре, а не всички да изглеждат еднакви. Нали, аз да бъда като онази, по-добре да запазиш твоята индивидуалност, за да можеш да имаш излъчване, което трябва да има към един човек. Изкуствен интелект и дигитални технологии, едва ли някой вече може да се вика да не пропусне ден, който да не използва ChatGPT. Това нещо помага за натрупване на знания, но в същото време помага и за оценка на ефектите от нашите процедури. Затова задължително, когато работите, вие трябва да можете да давате оценка какъв резултат постигате при този пациент. Защото аз съм се наблюдал много пъти в годините, видяхте 28 години, хища са малко. През това време правят се някакви терапии, файда никва. И те много от тях отпадат и не се появяват като нещо феноменално, гениално и накрая се вижда, че е абсолютно безмислено. Сега с тези дигитални технологии, варианти за фотодокументация, вие може да кажете, да, направих тази процедура, ето го резултата, виждате преди, виждате след. Това е много важно да може да докажете резултата. Свързани с много и някой път проблеми. Нови поколения продукти, сега виждате в момента екзозоми, полинуклеотиди, биостимулатори, полидиомлечна киселина, т.е. много нови продукти се появяват на пазара и наистина главоломно се развива с рекомбинантен колаген и така нататък. Естественият резултат, това е нещо, което в момента ние гоним. Цялостен подход с краен естествен резултат. Виждате пациента, изглежда добре, ама не може да разберете какво си е правил. Има едно правило, ако личи какво е направено на пациента, значи е направено зле. Тоест трябва да си мислиш, че ти така си изглеждаш, така мама те е родила. Това е съвременното. Другото, което е, покрай тези така информационни множествени канали, ще имаме много по-образовани клиенти, които вече ще знаят какво искат и ще го изискват от вас като процедури, като качество на изпълнение и да бъдат безопасни.
акцента върху безопасността, етичната комуникация с клиента. Тоест, вие, когато му обещавате нещо, то трябва да отговаря на истината, а не просто да, защото и това съм го виждал много в годините, обещава се нещо, което няма никакъв шанс да стане, но се обещава. Трябва да бъдете етични и въобще целият бизнес, нали? Не само в естетиката, ако щете и в модата, се ориентира към тази тенденция да имаме така наречения етичен бизнес и етична естетика. Тъй като в годините, нали, аз когато започнах, всеки правеше каквото може, каквото знае, кой може, но засилват се регулациите.